Това съседче седи отзад. Закъсахме на пътя и сега дърпа ми колата. Разбира, интернет! Айде бе, лудия! Той пък клечката. Топа. Топа не е добре. Може да тази клечка? Гледай, сине. Трябва да види дали има бензин. Аз за кой викам, че у мен бе. Аз да си мах кадър под колата. Бритни Спирс. Има ли нещо в тази кола? Колко. Еба ли ги колко? Във вашето маминце. Защо дърпат тъй?